Ако се чудиш дали има заповеди, които да вършим и че сме в Новия Завет и в Стария Завет имаше заповеди, а сега сме под благодат, истина е, под благодат сме, но има едни заповеди от Исус Христос, които са за назидание и да ни научат как да бъдем по-близки към Бога, да ни научат как да слушаме Божия глас, да ни научат във всичко в живота ни. Матей 22:37. А Исус му рече: да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. С цялата си душа и с всичкия си ум. Ти си дух, който живее в тяло и имаш душа, имаш емоции. Това е твоята душа. С цялата ти емоция, с цялата ти вяра, с цялото ти да възлюбиш Господа. Това означава да оставиш всички проблеми, да оставиш абсолютно всичко в твоя живот, който ти пречи. Ой, тогава врагът няма да дойде. Тогава благословения ще дойдат в твоя живот, защото Бог не остава длъжен. Всичко е за назидание. А втората, подобна на нея, е да възлюбиш ближния си, както себе си. На тези две заповеди висят целият закон и пророците. В първата заповед виждаме, че да възлюбиш Господа с цялото си ти, с цялото ти естество, с всичките ти емоции. Това означава душата. А във втората, подобна на нея, е да възлюбиш ближния си както себе си. Значи това е същото, както първата, подобния. Да възлюбиш твоя ближен с цялото ти и както той тебе. Пеенето на светиите. Тук са тези, които пазят заповедите Божии и верата Исусова. Откровение 14:12. Ти си Божий свети, ако пазиш заповедите на Исус Христос. Ти си Божий свети и ще влизаш през портите в града. Остави всичко. Нека Бог промисли. О, Той хлопа на вратата ти. Ти отвори. Той хлопа. Ти отвори. Това е първата и най-голяма заповед. Да възлюбиш Господа. А това не е заповед като всички други заповеди. Същността на заповеда, същността на заповедта е да те научи как да си по-близо до Бога. Това е същността. А втората, подобна на нея, е да възлюбиш ближния си като себе си. На тези две заповеди висят целият закон и пророците. Не кажи на хората как да се молят. Покажи им как да се молят. Не казвай как да хвалят Господа. Покажи им как да хвалят Господа. Не казвай, че има сила в името на Исус Христос. Покажи им, че има сила в името на Исус.